На 22 декември читалищният салон в Мирково едва побра публиката за организирания коледен концерт от Народно читалище Културен подем 2020, Основно училище Георги Бенковски и детска градина Дора Габе. В фоайето беше разположен благотворителен базар. Малки и големи деца изнесоха богата програма. Бяха представени коледни песни и стихове от учениците в училището. Мълчуганите от детската градина представиха драматизацията «Снежен човек». Изпяха и коледни песни. По-късно мълчуганите пристигнаха на сцената, преобразени в коледари и нарекоха за здраве и берекет. Децата зарадваха своята публика и с песента «Дядо Коледа не спал». Малките сладури бяха бурно аплодирани. Учениците от основното училище показаха завидни танцови умения, представиха и тематични рецитали. Бурно бяха аплодирани и младите музиканти от младежки дух в оркестър «Мирковски орли» с ръководител Тодор Цачев. Някои от децата представиха солови и дуетни изпълнения. Гостуващи актьори от Народно читалище Отец Паисий и село Смолско представиха сценката Асен Баща. Своят дебют на сцена направиха и двете възрастови групи на децата от детска школа по народни танци към Народно читалище Културен подем 2020 с ръководител Станислав Стойков. Само в рамките на 2 месеца децата са се подготвили чудесно за своята първа изява, с която зарадваха всички присъстващи и бяха бурно аплодирани. Специални гости на концерта бяха и дамите от танцов клуб «Мирковско хоро» с ръководител Станислав Стойков, които представиха новия си танц «Пазарджишка копаница». Сцената едва побра всички танцори за финала на концерта. Децата от школата по народни танци и момичетата от «Мирковско хоро» зарадваха публиката със съвместен танц. Секретарят на Народно читалище Културен подем Тодор Цачев благодари на всички за прекрасния концерт и връчи цветя на директорите на училището и детската градина Марианна Горгорова и Пепа Озунова, както и на новия председател на читалището Десислава Леонова. Благодарности и поздравления изказа и кметът на община Мирково Цветанка Йотина. Уважаеми мирковчани и гости на Мирково, коледният дух вече ни завладя. Усещам го във вашите погледи, усещам топлината и добротата в залата. Нека в навечерието на коледните и новогодишни празници да си пожелаем здраве, мир и берекет. Нека да бъдем с отворени души и топли сърца. Искам да изкажа своята огромна благодарност на ръководителите на тези прекрасни деца, на Мирковско хоро. Това са хора, които носят българския дух, които го поддържат. И дето казват, на Коледа се случват чудеса. Искам да споделя с вас, ако не с вас, с кого. Вчера с решение на Народното събрание, община Мирково получава 10 милиона лева. Ще довършим водопровода в Дуново, тази прекрасна част, която е в този културен дом, градината. Ще направим детска площадка и кът за отдих. Всичко това се финансира благодарение на проектите, разработени от общинска администрация и одобрени от управляващия орган. Тя връчи на всички участници кошници с цветя и парична сума. На следващия ден от читалище Културен подем организираха и благотворителна кулинарна изложба, която беше позиционирана на спортен комплекс Мирково. Събраните средства ще се използват за подпомагането на талантливи деца от Мирково.
На 23 декември вечерта се проведе и традиционния коледен концерт на Народно читалище Христо Ботев, село Мирково. В него взеха участие както състави към читалището, така и гости. На Рождество Христово центърът на Мирково се изпълни с множество жители и гости в очакване на най-скъпия гост за децата – Дядо Коледа. Събитието започна с тържествен водосвет от отец Петър. Той освети вода и поръси присъстващите за здраве и благополучие. Поздравление изказа кметът на общината Цветанка Йотина. Скъпи жители и гости на Мирково, честито Рождество Христово! Бъдете здрави, бъдете благословени, бъдете сплутени! Йотина с помощта на всички деца извика белобрадия старец, който пристигна с красивата си снежанка и пълни чували с подаръци. За всички присъстващи деца бяха осигурени подаръци от община Мирково. От общината бяха подготвили и почерпка, както и календари за предстоящата нова година. След като Дядо Коледа раздаде подаръците на всички деца, под звуците на мирковската духова музика се извиха дълги кръшни хора. Празникът традиционно завърши и с впечатляваща заря.